Доктор Атанасов, кажете ни за момента за ситуацията каква е. В настоящия момент продължават операциите, които са започнати в 6 от залите. Останалите пациенти са хоспитализирани в хирургичните отделения, в отделението по ортопедия и травматология и в интензивно отделение. Трима от постъпилите са преведени в клиниката по изгаряния във военноморска болница във Варна и двама в университетска болница Света Марина. Останалите са на лечение при нас. Общо постъпилите са 26, от които един починал до момента и трима остават в изключително тежко състояние, в шоково състояние, които са на изкуствена белодробна вентилация и не са с много оптимистична прогноза. Очаквате ли още пострадали да пристигат? Като че ли в момента така постъпиха всички, които са били открити от екипите на Центъра за спешна помощ, но предвид броя им и тежестта на уврежданията, е ясно, че става дума за сериозен инцидент и нищо чудно да постъпят и още пострадали. А подготвена ли е болницата? Болницата има готовност да поеме още около 10 такива тежки пациенти, а в случай на по-голям брой имаме готовност и координация с съседни лечебни заведения, включително клиниките във Варна, да хоспитализираме пациенти и при тях. Имаме координация и с Военно-медицинска академия и при наличие на тежко пострадали има готовност и със санитарна авиация да бъдат транспортирани пациенти в София и в университетските болници. Чухме се и с министъра на здравеопазването, координираме действията си с министерството, така че е създадена пълна организация, дори при наличие на по-голям брой пострадали да се справим.